ще откажеш ли ти? Или в леглото да те сменете ли? Щом ме няма, друг ги водиш. Ще платя на някоя да те прелъсти и ще разбера какво сте правили. Да те плаша, нямам намерение, но се чувствай под наблюдение. Като ги гледам жените, за тебе ме хваща страх, но ти от мене очи, ръце не отделяш.